Да се срещнат науката и бизнеса за общи проекти. Това беше целта на националната среща от наука към иновации, организирана от Изпълнителната агенция програма за образование. Агенцията управлява средствата за наука по оперативната програма на Европейския съюз, научни изследвания, иновации и дигитализация за интелигентна трансформация 2021-2027 година. Какво казаха представителите на учените и на бизнеса? Възможна ли е тази връзка? Вижте в следващия репортаж. През последните години със средства по оперативната програма «Наука и образование за интелигентен растеж» бяха изградени 21 центъра за върхови постижения и за компетентност и бяха оборудвани над 300 лаборатории. От мехатроника през информационни и комуникационни технологии, кръгова икономика, храни, здравеопазване, дори един център е насочен към културното наследство. Сега по новата програма «Научни изследвания, иновации и дигитализация за интелигентна трансформация» вече се търси приложението на науката в практиката. Как от агенцията вижда сътрудничеството между наука и бизнес? От едно производствено предприятие, което може да изпитва нови продукти и да работи съвместно с център върху нови продукти, до една община, която може да работи за популяризиране на културното си наследство или пък за реорганизиране на трафика. Учените създадоха бизнес планове и се работи наистина към една по-така бизнес ориентация. И съм сигурен, че наистина бизнесът може да намери решения на много от своите проблеми тук именно за днешната среща. Срещаме се с професор Илия Железаров, ръководител на Центъра за компетентност, интелигентни мехатронни, еко и енергоспестяващи системи и технологии и ректор на Техническия университет в Габрово. Професор Железаров казва, че центърът вече работи с бизнеса. Последните месеци имахме фирми от Стара Загора, от Пловдив, от Ботевград, които идват при нас, донасят своите образци, изследват ги и получават резултатите. Например, какви образци, какво носят? Когато става дума за изследване в материалознанието, това са така наречените, слагаме едни кавички, епруветки. Метални изделия, които по определен начин се счупват. Но този процес на счупване всъщност е съзидателен процес, защото ние разбираме какво се крие вътре. И хората разбират какви са характеристиките на материала, как те могат да го използват. Максим Съдинов е от сдружение Амбициозно Габрово. В него са организации, които развиват иновативен бизнес в различни сектори. Търсят се съвместни проекти между бизнес и наука. Голяма част от бизнесите, които са част от нашата организация, използват лабораториите, модерното оборудване, което Центъра за компетентност притежава, както и експертизата на учените в него. В пример мога да дам в светлотехническата индустрия голяма част от големите вносители на летосветителни тела извършват най-различни тестове, които са свързани с осветлението, преди да го вкарат в употреба. И още един пример, но от Техническия университет в София. Неговата лаборатория по метрологично осигуряване е част от Центъра за компетентност по мехатроника и чисти технологии Miracle. Там се измерва геометрията на детайли от няколко микрона до 100 метра. Фирма за производство на механични детайли от алуминий и месинг редовно си сътрудничи с лабораторията. Имаме и такива случаи, в които носим детайли, когато ние не притежаваме такива машини за измерване, но в голяма част от случаите тяхното участие се свежда до консултация или на място при нас, или ние в университета, така че да можем да получим информация как точно да построим измерванията, защото има определени методологии за това нещо. На срещата беше и представител на индустриалния капитал в България. Според Росица Стилянова, част от членовете на асоциацията вече са направили контакти с научните центрове. Според нея обаче трябва да се обърне внимание на предприятията от средния и дребния бизнес. Центровете говорят на високонаучен език. Когато говорим за големи предприятия,
които имат инженери, имат технологични лаборатории, за тях няма проблем. Там много бързо може да стане контакта и те да се препознаят взаимно. Но когато говорим за малки и средни предприятия, при тях нещата стоят по друг начин и ние трябва да преведем науката на езика на бизнеса и на обикновения човек, за да може той да види каква би била ползата от всички тези прекрасни научни открития. От асоциацията предлагат и програма научни изследвания, иновации и дигитализация за интелигентна трансформация да разработи ваучери за иновации, които да се предоставят на малки и среден бизнес и които да могат да се ползват в научните центрове. Така фирмите, получавайки малка сума, с която да подпомогнат иновативно бизнеса си, ще припознаят центровете за наука и ще искат да инвестират и да продължат да работят с тях. Бъдещето ще покаже, ще имаме ли симбиоза между наука и бизнес. Очакваме.